Две думи за хорото. Нарича се пашовска ръченица. Ние сме го научили от село Пашови. Музикалният размер е 7/8 с тривременна група на трети дял. Броиме раз, два, три, като обикновената ръченичка. Хорото е само 3 такта, но е много атрактивно, с едно много характерно за този край акцентиране с ръцете и отмерване на ритъма, защото по този начин и другите хора се танцуват. Ритъма се отмерва с ръцете и цялото тяло като да потрепва. В първа успоредна позиция, като единия крак винаги води. На първия такт играем обикновена ръченична в дясно предвижване и десния крак води напред. Ето нещо такова. Дали се вижда сега? Нещо такова се получава. Раз, два, три. Хайде да опитаме. Сложете десния крак отпред, обикновена ръченична с предвижване вдясно. Готови? И втория такт по същия начин. Ръченична с предвижване вдясно, като отпред води левия крак. Освободете левия крак и правим втори такт. И да направим двата такта. Справяме се чудесно. Готови? И още веднъж. 90% от хорото е готово. Готови? И десният крак ни е свободен и остава трети такт. Имаме един подскок на левия крак и продължаваме. Десният крак е водещ, левия крак е отпред. Продължаваме левия крак да води. И показвам. Хайде да направим подскок на левия крак. Той е отпред и две стъпчици в дясно, като левия крак продължава да е напред. И да видим как изглежда цялото хоро. Бавничко да го изходим. Ще ви го покажа. Десния крак води на първия такт. Раз, два, три. Левия води. Подскок. Довършваме. Десния остава свободен и продължаваме, докато се изморим. Сега ще го покажем с нашите момичета, с акцента на ръцете. И след това опитайте на място само ръцете да направите вие. И след това ще ги вържем нещата. Готови ли сте? Хайде заедно. И включваме и ръцете. Иван малко по-бързичко да го направи, да ни дойде отвътре. Готови? И слезте от пръстите, на цяло стъпало танцуваме. Готови? И